Getiriyor. İnsanları neyle götürecek ama şöyle beste almak olur. Vallahi bak elma. Neler getireyim sana? Bekle oğlum. Ne kadar oldu? Zanzicarro var bir ineğe 100 oraya işlemeye Zanzicarro karşısına bir çaylık süt Taşkerinde karısını gezdiği karısını kooperatif verdiği Zanzicar karısını sürük içerikleme. Aga bilimle türlü şeyler nerede aşkı nerede ne türlüysen diye. Buyur Atikat. Bu sefer hangi yıl var? Hangi yıl soyar da olmuş. Geri bir fazla güzel onu fırsat et sarıyla. Alem ona verirler, et, kuzu verirler, o kuplara getiriyor etleri. Lüpen razı şey. Bu sıkıntı. Сой го, да Иване. Доктор Дараза му да е бая. За кой са родили си след педарази? Още като се родят ли педарази стават те? Още корема им. Педарази са. След това ще гледа един филм по сателита. Една се оженил, ще дам хубава путка. Обаче тя... Кого? Един бе! Една се оженил? Да, чакай сега. Се оженил човека, обаче минава 4-5 години, тя не може да забремени. А пък отиват на доктора, вината не е негово, на жена му. Обаче майката на момчето вика, ще напусна тази жена. Вика, нашия един вика, ялови хора нямаме и ще продължим. Момчето такъв, на един завод, богаташ, на патрон там. А пък една друга, се разболява му лапето от припадък. Трябва да правят операция, много пари. И болницата. И той отива до болницата, за кой отива, виж, знае, бе, момичето. За какво плачеш, вика? Вика, бържам лекаря да работи, бедни сме, вика, иска толкова пари, дори вика, не му вземем от болницата, вика, да го списат лапето. За 5 дена там къщи. Оня, мисля, и даде му там адреса, вика, ще дойдеш при мен, вика, ще се говорим с тебе. И се говориха. Обаче тя не ще. Ти вика, как, за курва не смяташ, вика. Обаче момчето, като отиде до доктора с жена си, и доктора му каза, вика, слушай, ако искаш да имаш от твоето семе, вика, дете, вика, ще намериш една друга, вика. Ще вземе, вика, от твоята сперма, вика, без да докости за нея, вика. Без да докости за нея, вика, обаче само да е съгласна тя, вика. От те вземе, вика, ще една операция, вика, леко, вика. На нея, вика, спазва. И от твоето семе. И момчето каза на нея, вика, плащам, вика, за всичко, вика. Какви разходи имате, вика, плащам и къща ще ме направи. Паче орай не ще. И тя търси пари, от никъде няма. Паче оне... А? Да, сега съглася, че това пъти го умирам, къде колко де... Коза? Умиране, съглася. Кой става? Да напълна? Ебе кара, разумеш, кара се. Ебе каза, че тук това сега пива.